Всеки път, когато попитам потенциален купувач, интересуващ се от пречистването на отпадъчните води на еднофамилна къща, неговия прибързан отговор е: не трябва да е скъпо. И след като се замисли, добавя: не искам да ме занимавате с това. След известно време ще каже: добре, да очаквам безпроблемно функциониране, нали? Ето я и добрата новина. Ние вече имаме такова съоръжение. Икономически ефективно и функционално съоръжение за пречистване на отпадните води. AES Vario Comp 5K. Много е лесно да се каже, въпреки че няма да бъде лесна задача. Ако сте безпристрастен и не забравите да добавите към цената адаптер, капак или допълнителен резервуар, така необходимите за функционирането на пречистателното съоръжение. За да бъдем честни, трябва да имате необходим практически опит, осеян с някои брилянтни решения, които ще наричаме интелигентно решение. Наред с другите неща, нашия опит и анализ на проблемите на съществуващите инсталации показват, че не е възможно да се контролират пречиствателните съоръжения надеждно само чрез определение на разпределението на въздуха от ръчните клапани. Факт потвърден в Германия и Австрия преди повече от 10 години. В резервуара за вторично отаяване утайки винаги ще плуват и ще бъде необходимо да се осигури тяхното активно отстраняване. На практика, пречиствателните съоръжения са склонни да се държат по-различно, отколкото в лабораторията за изпитване и в допълнение да са изложени на опасност при отстраняване на някои нежелателни вещества на входа. Вече имаме анализ, но интелигентното решение все още липсва. Как работи AES Vario Comp 5K? Оточната вода се довежда до секцията за отаяване, която е запечатана. Вентилирането се извършва през смукателната тръба на входа, така че лошата миризма от канализацията да не може да излезе навън. В секцията, където процесът на хомогенизиране се извършва, има възможност за появяване на вещества, неподходящи за биологичните процеси, като дезинфектанти и други подобни материали. Ако тези вещества се разреждат, то отрицателното им влияние върху биологичния процес ще бъде намалено, както и ще бъде намалена възможността за директния им достъп до биологичната секция. След отделяне на неразтворимите вещества, водният поток продължава към секцията за активиране, където се почиства от микроорганизми, агломерирани флокули. И впоследствие тези флокули се разделят във вторичен отдеител, след което се връщат в процеса на активиране. Така, това е добре изпитано. Но къде е интелигентното решение? В системата за разпределение на въздуха. Въздушният поток, който идва директно от вентилатора, разпространява елемент на аерация в пречистената вода. Това са микроорганизмите с кислород и в допълнение предвижда други важни функции. Поради това, утайките се връщат и се изтеглят в резервуара за вторично отаяване. Това дава възможност на помпата за сгъстен въздух да функционира правилно. Този процес работи без система за контрол. Също така, помпата за сгъстен въздух предвижда няколко функции. Тя постоянно привлича и почиства водата, което води до минимум отрицателни ефекти, например за скоростта на потока, както и пространството за натрупване е създадено така, че буферира естествените колебания в притока през целия ден и не на последно място, чрез пулсацията на помпата се движат частици на нивото на водата в резервуара за вторично отаяване, като впоследствие се обръщат обратно в флокуланти, плаващи на повърхността на водата в процеса на пречистването. Всичко е много добре, но какво означава това конкретно за мен, като потребител? Предимствата за потребителя. Първо, няма нужда да се регулират функциите на съоръжението, следователно не може да се повреди. Обикновено, дори не е необходимо да се отстранява утайката от повърхността на водата в резервуара за вторично отаяване. И накрая, още по-важното е, че в бъдеще необходимостта за резервни части е минимална. Всичко това също така намалява поддръжката до минимум и надежността на съоръжението е значително подобрена. Отделно от това, пречиствателната станция предлага още възможности. Ако се променят първоначалните условия за проектиране или изисквания, ще бъде възможно като допълнение да се вкара носители на процеса на активация. И така, можем да направим нашите заключения както следва. Благодарение на интелигентното техническо решение на AES Vario Comp 5K, както и много опростения му дизайн, съоръжението включва редица функции, които значително допринасят за безпроблемната му работа.
Съоръжението натрупва и балансира потока на изтичане на водата. Извършва хомогенизация на входа и така предпазва съоръжението. Подготвено е допълнително приспособяване на съоръжението при промяна на изискванията. Предвижда безпроблемно разпределение на въздуха. Има възможност, благодарение на своя дизайн и функции, за инсталиране на опростена система за наблюдение с дистанционно предаване на данни. Сега най-важният аспект. Съоръжението отговаря на изискванията на по-голяма част от клиентите. Това е евтино и изисква минимално внимание, като си има предвид ниската цена. Това не означава, че е за сметка на качеството или пък увеличаване на експлоатационните разходи. Ето защо. Може да се каже без преувеличение, че нашето съоръжение е една от най-евтините и напълно функционални пречиствателни станции за битови отпадъчни води, оборудвани на висок стандарт.